Върховната рада на Украина одобри с 276 гласа за, при необходими най-малко 226, указа на президента на страната Петро Порошенко за въвеждане на военно положение след сблъсъка в неделя между украински и руски бойни кораби край Керченския пролив. Военното положение ще влезе в сила в сряда, 28 ноември, само в 10 украински области, по граничните с Русия и по крайбрежията на Украина на Черно и Азовско море. Подчертавам, че специалните условия ще бъдат въведени само за евентуални сухопътни действия на редовни войници на Руската федерация извън територията на Донбас и извън незаконно окупирания Крим, в пограничните с Русия райони и по крайбрежието на Украина на Черно и Азовско море. Именно там руските сили могат да ни нанесат удар. Военното положение ще продължи 30 дни до 27 декември. Парламентът в Киев прие и постановление за провеждане на редовни президентски избори на 31 март 2019 година. Междувременно Международният валутен фонд обяви, че въвеждането на военно положение няма да се отрази върху продължаващото сътрудничество с Украина в икономическата и финансовата сфера.